този страх. Съдбата просто се развлича, а теб след век Така. Не, защото точно ме попита мой колега Евгений Генчев къде е снимано на Кара Дерелия. И аз тръгнах да чета. Не знам къде точно е снимано, защото не съм бил по време на тези снимки. Добре, да кажа кой гостува, въпреки че вече няма нужда да казвам. Георги Христов, много чакано интервю. От много години не сме се виждали. Много ми е драго. Добре дошъл. Добре заварила. На ти, на вие. На ти. След като сме израснали през три къщи, смятам, че е редно да си говорим на ти. Това е така известният квартал Конювица. Не, Шекерма, захарна фабрика. Да, да. Твоята улица, как се казваше? Ямбол, а вие бяхте на Руси. Варна. Варна, да, извинявай, Рус е другата успоредна, точно така. Това място обелязало ли те през живота ти? Направо ли те е по-устойчив? Захарна фабрика е особено място, което отглежда особени хора. Не. Силно устойчиви. Място, силно място, което ражда и отглежда силни личности. Колко годишен беше? А такива има много. Колко годишен беше, когато за първи път застана на сцена? Ами това беше в нашето читалище Раковски, което беше на вашата улица, срещу училището, което учехме 45-то. Моя прадядо го е строил това читалище. Точно така, там бях първи клас, бях Моя страна, Моя България с акордеон, казвал съм го вече. А не е ли в... защото има една друга история за бар Москва, където си пял... Това е бил пред историята, преди да си позволя вече да кажа, застанеш, че мога да пея. Леля ми ме заведе в... Парк хотел Москва, една вечер, бях 5 години и половина и се качих с оркестъра и пях Бубу на Оскар Бентън и така. Как реагира? И тя каза на майка ми, вие знаете ли, че това дете може да пее? И тя каза, може. Какво може? Тоест тя, Леля, ти е човека, който откри таланта. Точно така, точно така. На горе-долу на 5 годишна възраст. Е, ти нещо. Ти знаеш ли, че можеш да пееш? Предполагах. Не съм предполагал сега. Може ли едно дете да знае какво иска да прави? Пусках си плочите на Лили Иванова и пеех върху тях. И така мене ми викаха малката Лили в захарна фабрика. Така ли? Да, и много ми се подиграваха и се смееха. Аз все си казвах, че най-добре се смее този, който се смее последен. Е, тук добре си се... Тази история се развива добре. За мое щастие. Това тя ли беше тогава музата, Лили Иванова, по това време? О, безкрайно оценя големите. И това, ако не уважаваш големите преди теб, ти не уважаваш себе си, не уважаваш и артистите от твоето поколение. И Йорданка Христова, Емил Димитров, това са действително големите. Твоите родители не са били музикални, не, нали? Не, нито един от тях. Нито с какво един от тях се занимаваш? Баща ми работеше в един завод на Струк, след което стана... управител на ресторант, собственик на, там, на някакво постановление. Майка ми цял живот е била планшетистка под земята на 9 метра и може би от това си отида. Планшетистка, извинявай. Да, това се казва команден пункт на ПВО и ВВС. Да, може би, не знам, някаква тайна е била някога. Командвали са въздушния трафик над България и военен, и граждански. Как расте едно дете на родители, които не са музикални? Или те бяха музикални? С инат. Синат. Синат. Защото те не искаха, нито майка ми, нито баща ми искаха да се занимавам. Ти имаш брат, нали така? Да, имам, разбира се. Той пое бизнеса от баща ми и сега имаме два ресторанта. Да. Но никой не вярваше. Аз бях казвал обаче, ще се занимавам с музика и ето вече повече от 40 години се занимавам професионално с това. Да превъртим лентата малко напред. Добре. Само бедни години ли бяха тези? Какво помниш преди да ги затворим? Аз ще кажа само това, че знам 2200. Ял съм и паржоли, ял съм и кораф, мухлясъв хляб с финска маса. Тогава продаваха ни половинки. Но човек се учи от всичко в този живот. И от многото, и от малкото. Тогава като дете за какво си мечтаеш? Само за това. Само музиката? Само за голямата сцена. Опъвахме в двора простор с два чаршафа, отваряхме сцената на Златния Орфей и така. Докато 84-та година, като войник, не съм го взел. Тогава се качих за първи път професионално на тази сцена. Не съм получавал Златен Орфей, защото тогава композиторите и двата пъти се явявах с песни на Зорница Попова. Те надолюбваха жените композиторки, не присъждаха Златен Орфей, а взимахме и двата пъти първи награди. Де факто равносилни на Златен Орфей. Но, как пък ще има една Зорница Попова, два Златни Орфея, примерно един еди кой си, ще има един. И така.
Тоест пак политиката се е намесвала по някакъв начин. Ами не е спирала да се меси, за съжаление. Помниш ли момента... И за мое отвращение. Да. Помниш ли момента, в който изведнъж излизаш по улиците и всички хора те познават, знаят твоя песен и я чуваш да от съседното кафене? Или... Имах много силно начало и разбрах, че става нещо с моето име, когато от първия до четвъртия етаж, където живеехме в апартамента, всичко беше започнало да се изписва. Твоето име ли? Не име, въобще послания, драскания, обяснения в любов и така нататък. От първия до четвъртия етаж беше всичко израскано. Даже няма да забравя, че комшиите казаха, че да си поемам ангажимента, да си оправям входа, че вече не се търпи. А какво пишеш? Обичам те, Георги? Всекакви такива неща, да. Имаше ли едно време, Аргирови са ми разказвали, как са ги чакали момичета пред блоковете, пред къщите? Пред нас са изпяли също така. Викал съм полиция многократно и то не заради това, че ще ми попречат нещо. Ами едно момиче да спи посред нощите само на улицата, сега това е опасно за самата нея. Нали? Тоест ти си минал през целия този... През всичко съм минал. През всичко. И продължавам да минавам. Минаваш все още. И слава Богу. Кажи ми за Съветския съюз. Там знам, че имаш един период, в който правиш едно много голямо турне с Вили Казасян и оркестъра на... Не едно, три голями турнета с Биг Бенда на Българското национално радио. Там сме били с Васил Найденов и с Нели Рангелова, с сестри Оникян, с Петя Бойоклиева. А да не пропусна някой, Христо Кидиков. Това кои години са? Това са годините... Аз бях още студент, значи съм бил 19 годишен. Има ли нещо, което ти се е запечатало в главата? Много неща. Какво, например? За мен първо беше щастие да се докосна до Вили Казасян. Защото това беше една... Освен изключителен музикант, той беше огромен ерудит, планета, с изключително чувство за хумор. И никога няма да забравя, ние сме в хотел Русия, а той спеше в първия апартамент, който е там, горнични има, и след това един коридор с стаи, и той си сипал една чаша уиски, и който минава, той вика: ти какво купи? И купих това. Върнете си ми купи още две. Следващия: ти какво купи? Той не си даваше много зори, така, но един човек, който ми е давал много полезни съвети и който смятам да почета сега на концерта ми на 27 април в зала на НДК. На 27 април зала 1 на НДК. Те са разпродадени почти вече билетите. Обмислям и втори концерт. Всичко зависи. Все още има билети, но все пак месец и половина, месец преди концерта, без никаква реклама. Де факто това е първото ми гостуване, където и да било. Без афиши, без телевизионна реклама в националните медии. За мен е страхотен успех и безкрайно удоволствие. Какво ти показва? Че... Това ми показва, че моят труд не е безсмислен. Че си те обичат българите? Че си те аз чакат? Искам да ме обичат всички. Ако ме обичат всички, нещо няма да е наред. Аз имам своята публика и за мое щастие през годините приобщавам и по-младо поколение. На мой концерт има от 4 до 74 годишна възраст публика. Е това, ако не е успех. Кажи ми, наистина ли 80 или 90% от музиката и текстовете си ги пишеш ти? Сега вече не мога да изчисля процентно, но ето в новият ми албум, който, както го наричам аз, 3-1, нов албум «Пей сърце», концерт на 27 април «Пей сърце» в НДК, първа зала, и турне веднага след него «Пей сърце». Има една песен, която е моя като музика и текст, и една, която е на моя голям приятел Димитър Гетов по текст на госпожа Джина Дундова. Една песен, между другото, песен, която за първи път си позволявам да пея песен за България. Не, до сега не, защо нямам до сега такава не песен. Си го правил? Нямаше подходяща. При мен е много важно. Аз съм изключително критичен към себе си, към подбора и след това към подбора на песните и всички други около мен. Защото... Тоест, занаячия ли си в това, което правиш абсолютен, по някакъв начин? Абсолютен занаячия. Това как разбира започна? Се, от самото начало ли започна? Чувал така? Съм много е лесно, облече си костюма, излезе на сцената, изпее си песните, вземе си парите. Ама докато стигнеш до там да си облечеш костюма и да излезеш на сцената и хората да те викнат пет пъти на бис, това е големият труд. Верно това ли, е занаячиство. Верно ли е, че ти включително, за да контролираш нещата си, човека, който си глади сам?
сценичния костюм преди всеки концерт. Точно така. Всички костюми, които обличам на сцената, ги глади и също така не сядам, когато обуя панталон в гримьорната, преди да изляза на сцената, не сядам, защото ще се получат колене. Да. Значи си имаш мога да седя и 2 часа, докато ми дойде реда, но имаш няма да седна. Имаш си своите ритуали, които са... Ами то не е ритуал, това е уважение към публиката, това е уважение към хората. Защото, извинявай, ама като излезеш с нелъснати обувки или кални обувки, с измачкан костюм, това е, за мен е неуважение към самата публика. Кога се почувства истински така... успял в това, с което се занимаваше в музиката. Аз виждам... Веднага бих ти казал. Нали, 88-ма Златния Орфей, 92-а Мелодия на годината. Това са много големи в онези години. Аз имам много награди, които ме радват в момента, в който ги получавам. Радвам им се до края на деня и отутре насетне започва ново. Аз никога не спирам. Старата награда никога не съм си ги подредил в някаква етажерка или всичко се прибира по чекмеджетата и всичко започва наново. Това какво е? Дисциплина ли е това, за да не си може повярваш? Може би е самодисциплина. Разбира се, винаги питам публиката или хора, близки мои, които не се занимават с това, какво не ви хареса. Казват ли ти? И казват ми. Хората около мен знаят, че аз не съм щеславен. Човек не може да се вижда от страна на публиката по време на работа. Затова е много важно да имаш истински хора, които да ти кажат истинските ти грешки, за да можеш да ги поправиш. Дисциплината, кой е в тебе? Кой я възпита по някакъв начин? Това... Разбира се, за мен най-скъпият човек и най-близкият ми човек през всичките тези години, докато беше сред нас, моята майка, която ме е научила, че всичко трябва да постигна сам. Тя ми даваше, никога не ми е давала съвет, никога не ми се е карала за каквото и да било, никога не ми е правила забележка. Тя ми казваше така: ние с баща ти сме те родили такъв, ти върви напред и се оправи в живота. Тук... И тя беше моя най-голям критик и най-голямата ценителка на... Тук се те развълнувах. Да, извинявай, ако те разстроих. Не, това са нормални неща. Виждала ли те, тя идваше ли на концерти твои? Винаги седеше на първия ред. На първия ред? Да. И сега ще има на 27 април едно място за нея. Държиш едно празно място за нея винаги ли? Да. Като характер ти, на нея ли си? На нея ли си? Такъв ли си като нея? Аз съм точно такъв характер, каквато беше и тя. Тя... До последно, в края на тежкото заболяване и приключваме, сутрин ставаш и казваш така: днеска съм добре, утре ще бъда още по-добре. Това е сила. Това говори за много силен характер. И човек трябва да живее достойно. И честно, аз си дадох сметка преди много време, че не мога да спечеля всички пари на този свят. Тогава си казах: живей честно. Живей почтенно. Никъде нищо не можеш да занесеш. Можеш само да даваш. Едно момче, което е яло филии с свинска маса, днес вече името му го знаят поколения българи. Какво иска да предаде след себе си? Какво иска да остави? Аз не знам дали мога да дам такъв съвет, но искам да хората да остава. Какво да остава? Аз ще остава моите песни. Бих искал... Не, това е. Аз ще оставя моята музика. Всичко друго е тленно. Нищо друго не мога да оставя. Вчера, като се готвех за разговора ти, и просто моя мъж минаваше през хола и като му казах, че какво правиш, пиша въпроси за Георги Христов. И след малко мина, пееше твоя песен. След малко мина, още един път пееше друга твоя песен. Според мен, твоите песни са запечатани в главите и на сърфисти. Не ти завиждам. И на миньори. Амано той е Георги Христов, както се казва. Насякъде си. Само да кажа, 27 април е датата, на която ще бъде първият ти концерт. Отдавна чакам тази среща, от много години не сме се виждали и е голямо удоволствие, че избра на Фокус и ти благодаря. Аз благодаря и очаквам всички вас на 27-ми април в зала номер 1 на НДК. Георги Христов, благодаря. Човека с желязна дисциплина в музиката и неговата история, която е минала през различни епохи на България и продължава и днес. Сега останете с новините, после ще се видим отново.